Днес, 14 юни, е последния ден от гастрола, ако можем така да го наречем, на оркестъра на военно-морските сили на САЩ, Flagship, който вече зарадва варненци с два безплатни концерта, както и жителите на Добрич вчера с концерт на площад Свобода. Днес ще могат да го гледат в музикалното училище по обяд на понеделник, на 14 юни. Сега малко повече за програмата и за концертите на този оркестър, както и въобще и за другите събития, организирани от посолството на САЩ у нас. Ще разговаряме с аташето по културните въпроси Шери Кенесън Хол. Добро утро. Добро утро. Радвам се да ви посрещна в нашето студио. Мерси. И да обясним първо нашите зрители за концертите на Flagship и повече за този оркестър. Да, но Flagship, това е, за съжаление, край на програма на Flagship, защото те бяхме във Варна само за 3 дни, защото те имат идея да имат 4 концерта, но за съжаление имаше проблеми с самолет, значи те пристига само в събота за концерт. По време на пазара беше в морската градина. Това беше чудесно, защото имаше като, може би, 30 души хората в парка. И също вечеря имаше, като вие казахте, имаше концерт в Добрич. Това беше чудесно, много горещо, но чудесно. И днес има концерт за ученици в музикално училище. Всъщност това не е традиционният военен оркестър, каквито сме свикнали и у нас да виждаме. Пример можем да дадем с нашия военно-морски оркестър, който носи гордост на варненци. Всъщност Flagship е оркестър, който изпълнява по-модерна музика, да кажем. Точно, да. Те са рок груп от оркестъра на американски военно-морските сили, защото има като голям оркестър и те са част на голям оркестър, но специално за рок музика. Значи те имат като песни от Black Eyed Peas или Bon Jovi или Bob Marley, различни групове, не само от Америка, като Coldplay от Англия, различни неща. Това не е много традиционна музика, но аз мисля, че рок-н-рол е част на американска култура. Значи това е много добре да има като също, според мен това е много добре да има като хората, които са военници, които са много различни, много нормални хора, които харесват поп-музика, рок-музика, защото обикновено хората мислят, че те са много като, аз мисля, че, как се казва, strict или... Строги, стриктни, да. Така, да напомня на нашите зрители, че всъщност гледахме американски военни и на джаз фестивал в Банско преди година или две беше? 2 години, преди да. 2 години. Това беше преди моят мандат, но аз чух, това беше чудесно също. И миналата година, например, ние имахме като концерти от различни групове с американски военници в София, например, за Свети Георги ден. Имаше парада и концерти. Също обикновено като тази година ще имаме група за рецепция в посолство за Деня на независимост 4 юли, който наближава националния празник на Съединените щати. Точно. Всъщност това е само част от програмата, културната програма на Американското посолство. Вие като аташе по културните въпроси, може би ще информирате нашите зрители и за другите събития, част от нея. Има много работа, но това е много интересно, защото това е само част, като вие казахте. И също аз съм културен аташе, но също аташе за образованието. И значи аз работя с Fulbright, с различни програми, които има българите, които ходят на щатите за университет или за различни програми, или американци, които идват за например, американски експерти на енергия, например, има конференции, има семинари. Ние подкрепяме с това и също с различни фестивали. Моята работа е да работи с американска
култура и информация. Също ние подкрепяме като превод на американски книги на български. И това беше причината. Аз работих с фондация Елизабет Костова, например. Чиято нова книга беше представена наскоро. Това е едно от събитията на литературния фронт тук у нас в България. Новата книга на Елизабет Костова. Заедно с нея организирате един семинар за млади писатели в Созопол. Малко повече за него да ни разкаже. Това беше чудесно. Това беше през май в Созопол и ние работихме с американски писатели, с български писатели заедно. Те имат семинари, workshop и също имаше един ден в София. Миналата година беше първият път ние имахме един ден в София с тези хора също. Значи тази година отново и посланик от беше там за укриването в София и това беше много добре, защото ние искаме да подкрепя като български писатели, защото аз мисля, че има много литература от България, които хората в щатите ще харесват. И също, например, има много литература, не много традиционна литература в щатите, които аз мисля, че хората в България ще харесват. Всъщност на тези семинари участват млади творци не само от България, но и от Съединените щати. Точно. Имаше 5 млади писатели от България, 5 от Америка и значи те работят заедно с поеми, с малки истории и това беше чудесно да чух тази информация, защото, например, те имат четене, събитие, когато хората четат нещата на английски и български. Чудесно беше. Това е хубаво да знам. Казахте, че и творците са от държавите и всъщност интерес представлява литературата на едната страна за другата. Аз да припомня, че един от най-известните български автори в момента живее в щатите. За Захари Карабашлиев говорим. Кой от новите български автори ви харесва? Това е трудно, защото аз харесвам Георги Георгиев и също имаше като много млади хора, които са Николай Бойко, аз мисля, че той се казва. Но това има много талантливи хора в България във връзка с поеми, във връзка с пияси.